Не всичко на българската музикална сцена е светска суета и бляскави видеоклипове. Най-добре това знаят хардкор и метал феновете у нас. Ето и няколко примера от родния underground. Емблематичните за българската хардкор сцена Вендета изчезнаха от полезрението на феновете за известно време, но не и от сърцата им, което се доказа след завръщането на вокалиста им Делян от Съединените американски щати през 2008 година. Това, за радост на мнозина, доведе до ново начало за Вендета. И тази година те издават втория си албум – Време разделно. Чрез него искаме да докажем, че в България все още може да се прави тежка музика. Това казаха неотдавна момчетата от Вендета пред нашата камера. С начало далечната 1995 година Last Hope успяха да се превърнат в символ не само на хардкор и пънк сцената у нас, но и на underground културата в България изобщо. Легенди се носят за взривоопасните живи изпълнения, които четворката правят през годините, както на родна почва, така и зад граница, както по захупени мазета, така и на мащабни открити фестивали. На една сцена те стъпват с имена от ранга на Agnostic Front, Madball, Biohazard, Napalm Death, Murphy's Law. Формирани през 2000-та година и претърпели някои промени в състава си от тогава, Urban Grey са добре познати на българските метал и хардкор фенове. Те подгряваха Napalm Death, Sepultura и In Flames за концертите им у нас. В момента момчетата правят нов албум, който се очаква да излезе до края на годината за радост на родната публика. Схващането, че underground у нас може да съществува само в София, се разбива на пух и прах от следващите петима музиканти. Поставили началото си през 2002 година, русинските машини от Overdown вече имат три албума зад гърба си. Видеото им към парчето Miss Terror може да гледате още сега на страницата Music Space TV. Underground у нас е имало и ще има, и това беше само една малка част от групите, които го съставляват. Нашата камера ще се старае да ви държи в течение на случващото се там. Бъдете на линия!